Искам някой да ми обясни. Здравейте, значи. Добро утро от дъждовен Бургас. Искам някой да ми обясни как от 40 градуса на 9 градуса. До вчера така бях с пътъците вън късна лъмти, днеска сам с гументи бутуши. Както и да е. Пожелавам ви успешен вторник. Не знам, казах ли добро утро. Добро утро, ако не съм казала. И да, успешен работен ден. Обичам вас. Знам, че скоро не съм се включвала, ма имах си причини. Не ми се сърдите. И така. Да. Май нямам друго какво кажа. Всем, че ва обичам. И вие ми липсвахте. И ще самятам тук, че им да печатам. Ако има между вас фенове на Supernatural, имаме да правим така малко фанелки, ще се забавляем. Ще ви ги покажа.